Здравейте, днес съм тук заедно с Мене? Мия. Това е Стефания. И тя е най-добрата ми приятелка. Да, покажа си името. Така, и днес ще правим коя от двете е по-вероятно да, което е много добра идея, която видяхме от Снеже. Ще оставя линка и долу в описанието. Така. И общо взето, идеята на това е, че задаваме въпроси. Имаме табелки, на които са написани имената ни. И отговаряме на въпроса с едно от имената ни. Коя от двете е по-вероятно да направи дадено нещо? Готова ли си? Да. Добре. Първият въпрос е: коя от двете е по-вероятно да падне докато върви? Да, според мен аз съм вероятно. Случваме се да се блъскам празно. Човек зимата не може да се стиш на краката. Да, така е. Следващия въпрос: коя от двете е по-вероятно да говори на животни? Днеска го направих. Аз всеки ден го правя. Ама да. Двойно. Коя от двете е по-вероятно да изхарча всичките си пари за нещо глупаво? Абсолютно. Правила съм го. Била съм свидетел. Коя от двете би била първата да умре в зомби апокалипсис? Не бих искала. Да. Коя от двете е по-вероятно случайно да убие някого? Честно казано, е вероятно и двете. Което е много тъжно. Спокоен човек съм. Ама не винаги. То тогава няма да е много случайно. Мисля, че ще е добре обмислено. Всъщност чакай малко. Да, аз може би бих го направила, защото просто искам да убия човек. Да. Да. Двете е по-вероятно да има деца първо. Да, това няма да го коментирам. Коя от двете е по-вероятно да оцелее в игрите на клада? Определено. Тайната. Не мисля, че аз просто бих била някаква бородинки. От двете е по-вероятно да яде постоянно. Въпреки, че на мен не се случвало, обаче рядко. Да знам някой. А между другото, тази сутрин не съм закусвала. И аз. Трябва. Коя е по-вероятно да участва в мюзикъл на Бродвей? Определено. Това ми е мечта. Откакто гледа Гли, разбрах, че това е мечта. По-вероятно да стане президент. Да. Малко по-сериозно се от мен. И да. Не знам архитекти колко могат да стават президенти. Всеки може да стане президент в днешно време. Двете е по-вероятно да изобрети нещо невероятно. Този въпрос. Странен. Зависи в каква област. В смисъл, ти си архитект. Ама... ако е сграда... Иначе ако е свързано нещо с козметика. Да. Пък тук що изобрети табелките, смисъл. Гениално е. Двете е по-вероятно да стои по пижама цял ден. Тук мога и аз да кажа. Да, всъщност двете го прави. Кой не си по пижама цял ден? Поне определям си поне един ден от седмицата. Коя от двете е по-вероятно да стане принцеса? Тия кифленските работи са за къдна. Ама това ми е другата мечта. Имам много мечти.
Имам мечта. Коя от двете е по-вероятно да скочи от самолет с парашут? Аз по-скоро... пътувам доста често, тъй че... Да, ама... Да, може да... Изненадващо. Ти да знам. Не, мен просто ме било страх много. Мен е страх от много неща. Ти си по-смела се. Двете по-вероятно да катастрофира. Аз за това и не карам. Защото просто съм някаква паникьосана. Возила си, но не сме катастрофирали до сега. Да, обаче бях паникьосана. Да знам, няколко пъти аз правя глупости. Коя от двете е по-вероятно да бъде в хор? Даже, всъщност, мисля, че в първа в училище бях. Бях записана, мисля, обаче нито веднъж съм се появявала. Просто... съм пяла на някакъв концерт. Да, просто осъзнах, че не е за мен. Ти пя някаква немска песен. Това го помня. Това беше най-големия срам в живота ми. Да се ли изполаверчета? Да. Аз помня как Диков ме караше да пее някаква песен на някакъв концерт. Аз така не се появих повече. Виж, някакъв, тази песен не ти ми харесва. Перфектна за теб. Коя от двете е по-вероятно да живее в голям град? Да речем. Обаче, всъщност, може да живеем заедно, нали така? Да. Това е нова. Да, това е плана. За сега. Да. Не, аз като цяло искам за напред да живея в някаква много малко градче с сладка къщичка. Да. Не, примерно, някоя провинцията, както му казват, извън града, да съм близо до някой голям град, обаче да е по-спокойно. Точно като сега. Владиславов, Варна. Аксаково. Това е отделен Да, град. това е Аз съм отделен в град, града да. и това е Така, най-добрия малък град за живеене в България. 2014, да, нещо такова. Коя от двете е по-вероятно да гледа романтични филми? Много обичам да гледам някакви такива мелодраматични, лигави, с щастлив край. Двете е по-вероятно да пуши. Сериозно ли? Аз знам. Аз никога не съм... Не си пробвала. Да. За цигари никога. Само наргиле съм пробвала и то беше... Знам, мен за пръв път баба ми даде да пробвам. Аз помня как като... Не, те беше някой искаше да му откаже. Вика, виж колко е гадно и аз. Ти защо пушиш? Ама не, то пак е гадно. Аз просто съм свикнала с това и вика, ето пробвай. Вау! Не, аз такава случка не съм имала, обаче помня как като бях в детска градина, дядо ми даде да пробвам кафе. За някаква. Аз още не мога. Да, знам. Просто знахме, че сме снимали и сме минали лимита на това, което може да снима фотоапарата и не знам докъде е изрязало. Обаче няма значение, достатъчно снимахме. И надявам се да ви е харесало. Стефи няма канал. За сега. За сега. Но аз имам. Затова абонирайте се за мен. Харесайте клипа, ако ви е харесал. Там. Отдолу. Да, отдолу е бутона, да. Така. И това е за днес от нас. Чао! Я погледни, кажи нещо. Кайли. Чакай, трябва да се подготвя психически. Да знаеш, че трябва да говоря малко по-силно, за да се чува по-силно. Добре! Не чак така. Добре се. Очаквай сме нещо такова. Мегуана.
Това ме е най-омразното, като не се вижда, не мога да изкарам и то има нещо. Как? Дали знаеш така? Да размърдаш. Добре. Какво чуваш? Ще едно в телефона ти. Аз ли съм? Какво съм насякане? Още вече не съм пери. Има. Ти ли го подарихме на рождение? Не, това беше за родина. Верно е. Спомням си, че пред Варна му бяхме се събрали. Да. Имаше някакви снимки там с някакви. Изглеждах ужасно на снимки. Бях с черна. Беше черна коса. И бяхме с някаква диадема и си бях тапирала косата отзад и главата ми изглеждаше квадратна. Да. Дето ти бях коментирала даже. Да. Ти какво викаш, че е правоъгълна и аз. Не, аз бях писала, че е квадратна, ти по-скоро правоъгълна. Имаш там нещо.